Отново ми стана тежко. О, това ще дойде в повече за черния ми дроб, но Леля няма да ми прости, ако откаже. Почакай. Имунвердин. Най-накрая нещо ново и ефикасно при нарушена диета и лошо храносмилане. Дай! Благодарение на екстрактите от магарешки будил, куркума и мента, продължителното приемане на Вердин влияе благоприятно на черния дроб и премахва дискомфорта от консумация на алкохол и тежки храни. Благодаря. Вердин. В помощ на храносмилането и черния дроб.